Проблемите в здравната сфера. Аптеките в Габрово отказаха да обслужват рецепти по линия на здравната каса. Причина за протестните действия станаха нередовните изплащания от касата на безплатните за пациентите рецепти. Савина Димова и Борис Радев за проблема. Почти всички аптеки в Габрово са изпратили до здравната каса уведомителни писма за протеста. Фармацевтите обясниха, че не искат да се конфронтират нито с касата, нито с пациентите, а да заявят, че съществува сериозен проблем. По този начин аптеките се декапитализират, не разполагат със средства за зареждане на медикаменти и всичко това се отразява на пациентите. Пациента няма вина за това нещо. Болният човек трябва да си има лекарства, а вече здравната каса проблема е техен, трябва да си оправят проблемите. Въпреки протеста, аптеките в Габрово днес не спряха да обслужват рецепти, касаещи спешни и неотложни случаи. Да благодаря на дядо Господ. Съм на 78 години един водолей и не ми е трябвало нито доктор, нито докторица, нито пък здравна каса. Всеки един, когато е в даден бранш и вижда плюсовете и минусите, е логично да се надигне да прави някакви възражения или негодувания, или няма значение по какъв начин ще отреагира. Искат само парички. А не купуват, разбира се, онези лекарства, които са ефтини, а ги купуват оня българин от Америка. Очаква се утре работа с касата да спрат и аптеките в Пловдив, а вероятно следващата седмица към тях ще се присъединят и софийските аптеки, обясни председателя на Фармацевтичния съюз в Габрово Антон Краев. Освен за редовно изплащане на извършената дейност, фармацевтите настояват още и за започване на договаряне на типовите споразумения.